Чакай да ме. Да. Отиваме в меню, после отиваме на картридж. Тук са има настройки волтаж, ширина на импулса, заливка, това е тъмността, даже дебилността на шрифта. И DPI, това е резолюция. Значи, за тази касета китайска трябва да направим тези настройки. 1,8 импулса, унисекунди. И напрежение от 9 до 12 пише, но по-добре да работи на 9,5 волта. 9,5 волта? Да, на китайската. А ну да, я сейчас. На китайската, да. Чекай. Нажми просто. Это водная основа. Чакай да ти в момента настройки за водна касета. Това е за водната касета. Чакай да ги снимам да запомните за водната. Така. Сега връщаме 9,5, 1,8 оставим. Тук са на единица. Къде е единица? Ето заливка, да. Окей. Трябва да изключим, когато вадим касетата. Не е задължително, но препоръчително. Трябва да проверим дали Чистоту. Дали чисто ли е вътре. А ти как се почувстваш? Сега почистих с Четка. зъбна. Четка за зъби спирт. Ето, тези компакти. Да, аз един път се пробвах да ги чистя, но трудно стига до теб. С чешка. Кое е китайското? Да. Не, доброто не е. Не, сега китайско. Промених настройка и чакай. Можете да пустите. Чакай малко само. Тука, картридж и тука. Да. И сега това е на китайското. Това да. Чакай да го снимам и него. Чекай. Какво ще я те питам аз? Защо не запаметя датата?